Викаме, бяхме се обърнали. Силен глас. Силен, нисък, хубав мъж. Голям. Страшен глас. Страшен глас, наистина. И що не се обърнахме? Що не се обърнахме с страшен глас? Ами, защото е на турски и аз не го виждам в моя отбор. Това пък какво значи, няма какъв език пее? Просто този стил, в който той пее, на мен не ми е познат и аз няма как да съм му полезен. Какво ще кажете вие? Много, уникален глас, да. Много хубаво пя самче. На вас въздейства ли ви? Ачка, за съжаление не продължаваш напред. Как се чувстваш? Не. Не знам какво да кажа. Дарих всичко себе си. Кроех колко години, колко време давах всичко от себе си да измъна една моя мечта. Да измъна мечтата на майка си. Изведнъж, като ми се обърнаха столовите, всичко свърши за мен. Помислих, че не съм бил никога добър. Не искам да се натъжаваш, не искам да се разтърваш. Кураж и вярвам, че до година живот и здраве ще се видим отново. Дали да не се... Аз нямам... Аз би го върнал и би го взел в моя отбор. Обаче не знам с какво да съм му полезен, защото той пее стил, който на мен ми е абсолютно... От друга страна ми е съвестно, защото страшен глас. Бреде, мога ли? Не. Що не го вземеш? Мога ли? Лечев! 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 Ще отиде и ще го доведа това момче. Айде! Има ли глас? Има глас. Аз мисля, че не можем да изпуснем такъв глас като твоя, моето момче. Дойдох специално за тебе, идваш в моя отбор, нямаш избор. Може да си искал при Галена, но ще дойдеш при мен. Знаеш колко ми харесва това, което се случва, че плачеш, значи не ти е безразлично. Ти си изяд душата, аз не знам турски. Но чух ти гласа и ти чух чувството, с което пееш, човек. Благодаря много. Идвай с мен. Браво, Ачка! Айде! Айде! Успех! Не е Лече. Ангел. Ангел! Не може да оставим такъв човек извън гласа. После ще решава. Той човек пее с цялото си сърце. Просто това, даже сега ще се просълза, защото го усетих това. Той ме хвана за гърлото. Има място в гласа на България. Иде. Тук е пътя на победителя. Просто съм много изненадан. Като се обърнах и видях Лечев, беше това най-щастливия миг в целия ми живот. Той е Бог за мен. Но този човек пя с такова чувство. И аз като отидах там отзад, той се тресеше целият такъв. И го прегърнах като момче, такова малко. Ще дам всичко от себе си, да не съжалява за това, което е направил за мен. Миличкия. Добре. Добре ти е, нали? Идеално съм. Аз нямаше мога да спа сигурно цяла нощ. Ето. Какви неща се случват този сезон? Знаете ли, че аз имам подкрепа?